Привет, Кано Баба. Маша. Радвам се, че пак сме един до друг с идеята за импулса, който насочва душите към единството. Мгм. Да. Окей. Да. В свят, който е свят на разделение, на борби, на войни, ние все пак трябва да следваме импулса, който е свързан с синтеза и с единството. Единството е истината. Защото то е едно от най-дълбоките идеи. Единството. Вагляди Вujut Ибн Араби казва. Единство на битието. И то е една от най-опасните идеи от това време, когато го каже, има го говори на хората. Той е дека нема разлика помежду хората, дека всички са божествени, дека всичко е едно и там едно същество, единство, абсолютно единство на всичко. И всичко е Бог. Ами то след толкова години те хората пак сякаш не са готови за тая идея. За тая идея говореше и Христос, и Ехнатон, преди това, кой ли не. Да. Не, това не е нищо ново, да. Единството е zato когато се появи любов в сърцето, тогава човек почва да ги обича всички. Независимо от не по този начин, който създаме, то ще вика баба, лавол, обичай всички. Ако можеш да ги обичаш всички така, цялостно, без страх, с отворено сърце, какво? Тогава ще си свободен от страх. Нема страх в тебе. Защото ако имаш страх, ти не можеш това да го изживееш. Когато излъчваме тази любов от сърцето си, от отвореното сърце, дори срещу онези, които се смятат за наши врагове или вървят в различен път, има обаче една болка от това неразбиране. Как да се освободим от тази болка? Защото тя любовта продължава да тече. Любовта не може да се спре, защото любовта няма граници. Зато учителят казва, без страх и без тъмнина, во любовта безгранична, во светлина и виделина, во едно създание на единството, по виделина, кога виждаме, не само да е светло, но ние сме тая светлина. И тогава това става виделина. Все едно ние сме виделината. Провиждаме во себе си. Това е много яко. Ама не трябва да има страх и тъмнина. За да човек го изживее това. Та виделина. Но все пак любовта е безгранична, но понякога тя се свива навътре в себе си, като такъв, подобно на свиването на сърцето навътре в себе си. Това е от нараняването. Сърцето в същина е много фино. Това е какво едно цвете. И е най-сензитивно. И е супер наранявано. Не е много пъти. И сърцето е много пъти ранявано. Обаче не с тия рани на сърцето светлината влиза. По-точно светлината влиза точно през тия рани. Тия се едно правят път за светлината. Много интересно. Ти даде пример с това, че сърцето е като цвете. Вчера бяхме в едно градче, там покрай Розобер. Говорихме за аромата на чистото сърце и бяхме навън после в едно пространство и изведнъж усещам в пространството, в ефира, аромата тук на твоя дом. Тук, където сме в момента, има специфичен аромат. Го усещам и в мига, в който усещих този аромат, с който го свързвам с теб и с интервютата с теб и си казах,
Кано в момента сигурно мисли нещо за нас. Какво се предава през този аромат? Ароматът е говор. Безмолвен говор, всъщност. Това не се говори без думи. И през ароматът се пренася много информации. Обаче умът, външният ум, трудно ги процедира. Защото те са много и се вътрешното съзнание, убишето аз, а може би външния ум, нали, кой е социалният робот, кой тук работи, нали, не може да ги възприеме. И он много малко приема от тия информации. Иначе това е страхотна една връща на комуникация. И съм изживял много пъти. Например, без никаква причина, рози. Без да има рози. Без да има рози, нека на хръстовището. Да. Автомобили, след бела, изведнъж рози, едно Богорица, живо присъствие. Или някои миризми, всъщност една миризма, со нея напуснах. Да, то беше много интересно, един интензив. Разкажи. Со едно ухание. Медитирах на Куан, какво е живота. Да изживее директно какво е живота. И бяхме на сходка в градината, беше 1 май в Сърбия, без до Белград. И беше много красива, корайска градина. И я в един момент забравих изцело дека съм некой човек, дека се питам некой въпрос, изобщо забравих. И станах едно малко дете на 2-3 години. Просто малко дете и клекнах по тревата и гледам некоя мравка, како иде. И в момента ти гледам мравката и почвам да виждам како мравката вижда. Сега през незиното изживяване. Пошто съм малко дете, нямам, нали, аз съм това мравката, това ние сме едно. Съм мравката. Не да ги правим път, ние сме едно. Кога ги ставиш едно с мравката, после седно забравяш кой си. Пошто можеш едно с мравката, какво ќе погледнеш. И после станав и ходам така, и до един клон на едно дърво, разцъфнало беше 1 май. Имаше една пъпка, беше тъмно червена. Имаше едно цвета полуотворено розово и бело скроз отворено. На един същи клон. И ги гледам и нищо не мислям. Аз съм това малко дете. Само ги гледам. И се спуща како нещо дозгоре, казва, ето това, тъмно-червената пъпка, това е човека во страстите, пред да се отвори за висшата любов, за божествената. После розовото е, кога веќе се отворил за божествената любов, а белото е кога веќе се изцело отворил во Божјата истина. И просто се спуща това. И викам, аха. И тогава дойде едно ухание, што нема да бъде свет Боже. Абсолютно. Тук не можеш да го осетиш това. Мисля, можеш да го осетиш само кога ќе дойде оттатък. От невидимото. Ухание на Божия благодат. Невероятно, неописуемо. Това не мога да го опиша. Това е и сладост, и търпка. Неописуемо. Нема тук такво нещо. Сега те повдига. И в момента, кога го вдишав, викам, как ухание, и изчезнах. Всичко пред мене изчезна. Веќе не виждам нищо, ами нема ни мене, защото кога нема нищо пред тебе, нема никой,
кой да го гледа. Нема двама. Изчезна цялата картинка. И аз и света. И, да. Да. Единство. Единство. Той самия Бог е в такова единство с всяко едно създание, от най-малкото до най-голямото. Да. Обаче се оказва така, че хората се опитват да се приближат към Бога чрез чистото слово, чрез ученията, а пък то, ако Бог реши, може да ти прати една такава вдишка на такъв аромат, която буквално да те изведе от този свят. Няма нужда изобщо. Никакво учение, никакъв ум няма от това. Ти си дете, нямаш вижте, бях дете просто и се го вдишва. И кога се върна, пак по телото, много също изчезвам и се отивам като някакво безкрайно, неописуемо нещо, защото няма двама. Кога няма двама, нямаш нищо да кажеш. И нема време. Ти в тази история разказа акцентите, които Христос толкова набляга, докато не станете като децата, и другото, за само чистите по сърце ще познаят Бога, ще влязат в Царството Божие. После той има виждане, кога стъпва по земята, дека стъпвам по градите на майка ми. Такво благоговение изпитвав с всяка стъпка, како нещо много, много свещено. И всяка една стъпка е подготвена хилядници години точно на това место да биде спусната, точно така да се случи. И то всичко, което ни се случва в така нареченото сега в живота, Да. всъщност то е подготвено по план от хиляди години. Това буквално беше изживяване, директно го изживях. Дека всяка крачка, все да я знам, беке толкова хиляди години, подготвена, абсолютно съвършенство. И отивам кай майстора, той ще го водеше, той е индезив, той беше сърбин, у Сърбия бе. И се викаше Петър. И му викам, нещо се случи. И он вика, що ти се случи? Викам, изчезнах. И он трябва да ми го потвърди или да не. Он е kao арбитър, он го води интензиване. Ако има някой живее, идеш към него. Това е част от техниката. И ме гледа, вика, кой клан? Викам, живот. И какво е живот? Викам, живот е любов. То беше моята реализация. Целият живот, всичко е живот. То е любов. Всичко. И он гледа, вика, а кой си ти? Викам, аз не съществувам. А кой е Бог? Викам, не знам. Сигурно. И он не знае, може кой е. Защото, за да знаеш кой си, трябва да има още някой. Мислям, дека он затова не сътворил. И сега се гледа по 1000 парченца, се оглежда от едно огледало. Не видел всички животи на всички същества, на цялата вечност, по едни парченца и всеко се оглежда в своето парченце и сонува в своя живот. Това е много интересно. Не? Последно време то ми направи впечатление, едно изречение на Мучи, вика, живота не е бизнес. Живота е дъх, щастие и битие. Това не е бизнес. Ако дойдем до таква простота, дойдем в настоящето и ние нещо да се освободим от много неща. Наскоро имах едно утренно видение за една птица, така да го кажа, от духовния свят.
чието криле, едното и крило беше простотата, а другото чистотата. Това е много хубаво. Горе има такава картина една. Птицата на стремежа, да. Средното крило, не знам какво беше. Да, нещо пак подобно. Интересно. Ти си дошъл във връзка с горе. Он има такви визии. Птици с разни качества. Последните няколко утрени, почти там на мястото, където съм, на новото място, където съм вече, идва една гугутка и, както се казва, не ми трябва аларма, събуждам малко след 6 часа, на прозореца. Всяка сутрин. Докато работя и преди да дойда сега за интервюто, един Слава и дойде на прозореца, пя, записах го даже, и гугутка едновременно, и Слава и гугутката. Това е музика. Дават ми пример, да. И те са много интересни животните. Ако ме отида в Бостон, така един приятел ми даде стая там, и утре отговаря там прямо на прозореца. И това беше къща помежду дървета, така, Кембридж. И всяка сутрин идва двама ония ракунс с черната, не как ги викате тук на български. Виещи мечки нещо. Или са такви, kao Зоро. Не ги знаете. Не. Добро, не е нищо страшно. Они дойдя и ме гледат како ме играва. Много беше интересно. Всека сутрин се едно сме по договор. Дойдя двама и застанете. Аха. Аз стоям, не так седам и медитирам, или отрама си ги гледам, двамата концентрирани. Медитират. Между другото, преди няколко седмици, като бях в пустинята, там с тебе, където говорихме, в 3 часа след обед единия ден, една сова дойде на няколко метра от мен, кацна на един камък и ме гледаше пряко в очите. Сова в пустинята. Снимах я даже. Не стана хубава снимката, но усетиха като някакво много скрито могъщо същество вътре в нея. Птиците, принципно, когато ако ти е шаманско животно, не? Може да ти е, не? И она те подсеща. И он ти е като вестител. Обаче, мисля, индианците имат такви предания. Например, мене ястреб, един голям ястреб. Трябваше да отговорям на майстор по телефон. Говориме с Белград, един кой води интензиви. Дали ќе дойдам или нема да дойдам? Јас се колебав, дали да дойдам или не. И от този го дръжам телефон така. И от този момент след на прозореца на ястреб, доста голем, така, сив, с бело, и то не е свързан навънка, него навътре. И ме гледа директно в очите. Тръгвай, ти казва, тръгвай. Така, и аз викам, да, и дойде да ми кажат, да ме посетят. Да, той е посетник, супер, той е. Ами тези птици се оказва, че са и в физическия свят, обаче са и в духовния, защото наскоро, да, хайде ще направя изключение, ще го споделя, наскоро, когато така доста тежко ми беше и една сутрин пак към 5-6 часа имах видение как една птица пада свободно от небесата към мен, но без да лети, просто се едно пада в безсъзнание, в безтегловност. И като стигна на 2-3 метра над главата ми, разпери криле и тогава видях, че е чисто бял гълъб и кацна по средата на двете ми длани в ръцете ми. И аз го прегърнах и така го притиснах към слънчевия си сплит. И тогава разбрах, че учителя все пак бди винаги над нас. Како не. Това е лечение. Директно. Духът пристига. Абсолютно. Бел гълъб. Чисто бял. Да. И после начинът, по кой дошъл, това е много интересно. Да, това е абсолютно. Тия имат духовни, как да кажем, форми, тия птици.
Например, Белият орел. Аз съм го виждал. Белият орел. На мен ми пратиха бял орел подарък скулптура, между другото. Да. Белият орел, например, съм го виждал в медитация. Со един конкретно ученик на гуру, който бил Джеронимо. Да. И со него медитираме и точно бял орел абсолютно няма. Мислам, живо присъствие. Според мен тия са като някои духовни символи, значи, архетипови, които съществуват на много нива. Да. Ние просто трябва да се учим да ги четем, да ги разбираме. Да. Да виждаме И така се свързваме с цялото. Да. Защото ние не знаем цялото същина. Как ще свързваме, как ще станем едно с цялото, когато не знаем какво е. Не сме го изживяли. Това да го изживееш, знаеш едно с всичко. То е най-трудната част. Лесно да изчезнеш. То ще се вика illumination, просветление, изчезваш. Не е лесно, ама пак. Обаче после, когато трябва да станеш едно с всичко, и когато ставаш едно с всичко, и става трудно. Защото тогава съзнанието трябва да се прошири у измерение. А тук е доста денс, гъсто. Реално това е придобиването, преобразяването в божественото. Тук е доста гъсто поле. И ако светлината, ако се спусне тук, она трябва да преобразява. Няма друг начин. Трябва да трансформира всичко. Да изтрива. Нищо, кое не е реално, не може да съществува от тази светлина. Зато е толкова опасно. Зато излека убиец. Защото она унищожава всички наши идеи, това. Аз искам да те помоля да ми кажеш няколко неща, свързани с паметта. И по отношение на това, нали, говорили сме за Акаша, за тая космична памет, обаче за паметта и за Бога, защото в последното интервю на 1 май, което правих с Елиазар Хараш, той каза, че човек не трябва да бъде вързан от спомените си, дори от хубавите спомени, защото и лошите, и хубавите са все вериги, едните са златни вериги. Да. Кажи ми за паметта. Това е правилно, защото ние сме идентифицирани с паметта. Ние сме памет. Памет на крака. Всичко помниме и това, което го помниме, продължава да снима. И прави нови снимки и ги помни. Ние сме като водеща камера, която всичко записва. От дете и затова ние сме идентифицирани с тия спомени. Защото ние сме спомените, не? Ама по-рано ти каза, че си изчезнал, че си се деперсонализирал. Да, полека за, нема да бързаш да бъде. Не бързам. Не стигнем до само. Сега го кажем, ова е част. Сега тази част, когато изчезнеш, всъщност това е йога. Йога е читаврити ни рудаха. Това значи, когато изчезнеш. Веќе нема читаврити, нема движение на ума. Нема никакви мисли, нема никакви спомени. Ти не си никой. Немаш идентитет. Ако имаш идентитет, не можеш да го изживееш това. Ти ке бидеш как го изживееш? Идентитет. Трябва да изчезнеш. Няма друг начин. I'm very sorry. Добре, то се оказва, че всъщност реалната свобода е свързана с това изчезване и освобождаване от тези вериги. Да, абсолютно. Ти изчезваш просто. Даже паметта може да изтриеш. Защото паметта, ако не изтриеш, она ти прави проблеми. Паметта трябва да се изтрие. Това е шаманския път. И ето, ако направя една асоциация, все пак, Бог колко мъдро е изтрил паметта между животите. Или скрил по-точно, да. Е скрил, да. Скрил паметта, скрил. Да. И защото памет
Това е безкрайна. Безкрайна. Немислимо е. Никога ще го разбереш какво е това памет. Той като да разбереш атомите. Дека всичко е направено от атоми. Нещо от този смисъл. Всичко е направено от памет. Памет, koja не е само моя, твоя, илядници, години, не знам колко същества, памтат. И цялата тази памет може да мислиш, дали не е ли изтрита. Ако има толкова памет, може да има, защото то е необятно. Така да няма проблем. Винаги има место. Не е като има место до тук, но необятността е безкрай. Няма никакъв проблем. Може да се, колко иска памет да се строи, ама по едно време ќе изчезне. Ще губи актуалност. И паметта, koja не е подкрепена от емоция, koja не е подкрепена от нещо, от човек, докато е жив, но понека почва да избредява. Не става нещо, да, си спомням, едно време имаше такви хора, да. Става история. Защото губим емоционалната храна, та памет. И така полека се изтрива. Става по-леко. Да. В този момент си представих обаче, че се изтрива тая човешката, свързана с земното, с егото памета. А паметта за любовта и опитности на любовта, тя остава. Това е друго тело. То е пето тело. Тая памет от петото тело не се изтрива. Тая се пази, защото това тело го викат причинно тело. И когато се раждаш отново, ако си имал никакви такви изживявания, пак си ги скенират у новото прераждане и ти пак се спомняш. И зато те привличат тези работи, защото те привличат от едно време. И това е поредното потвърждение, че ние трябва да сме насочени само и единствено към това, което става между живота, през животите. Да. Цялата работа да не нараняваме. Ако можем, що по-малко да нараняваме. Трудно е, ама. Защото когато ги нараняват хората, они нараняват. Като става като боксов матч. На едно ниво. Ама несъзнателни същества сме хората. Но той има и хора, които се само нараняват, за да черпят енергия от другите, понеже нямат извор в себе си. Видите, ако се само съжалява човек, това е едно от най-лошите емоции, само съжалението. Много може да му вреди. Да се само съжалява. Кано баба, оказа се, че ние пак навлязахме с тебе в безвремието, докато ти говориш за това изчезване. Аз дори не усетих кога е минал половин час. Да, zato što nema време. Времето не съществува. Може да седиш, мислиш дека седиш 5 минути. Мене ми се случва 5 минути. Мислям, да сега 5 минути да медитирам. Гледам, поминал 5 часа. Мисля 5 минути и сега. Времето изчезва. Ако медитираш дълбоко, времето буквално изчезва. Не знаеш дали една минута, дали в овой свет колко време е поминало. И това означава, че когато усета ни за време, времето тече бавно, означава, че прекалено сме включили ума. Да, точно. Кога умът и времето бидат трансцендирани, човек ќе добие ново име Бог. Сречен му е. Да. Кога умът и времето заедно, защото умът и времето са яко свързани. Така да кога умът и времето изчезнат, ти веќе не си ти. От другата страна, кое е безвремието, вечността, любовта. Да. То беше та идентификация на живота, нали? Живеенето беше првата идея, која ми се
као идея не е дека аз съществувам, него као светлина некоја пристига. Но у тој безкрај и кој нешто као љубов. Усушен всичко е љубов. Тоа беше мојата реализација. Животот е љубов. Ама преди тоа не беше ни љубов. Пред докато живеам тоа со љубовта, пред тоа беше нема апсолутно никаква идеја. Не съществува мисъл, идеја. Ништо. Едно такова освободено, дори не е и пространство. То не може да се опише. Не е пространство. То не е пространство, да. То е едно... Нема љубов, нема ништо. Ништо, просто нема кој да каже било што. Идеја нема. Дори ни идејата како идеја. Идејата која се појавява, не се појавява како не ја идејата, него идејата како некоја светлина у пространството. И го излъчва тоа. Љубов, например. Ама тоа по-късно, например. Во истината нема такво нешто. Това нищо, което го се опитваш да го обясниш, защото с думи е почти невъзможно да се обясни. Един път съм го изживявал преди 3 години, за кратко, когато така се случи, че спах на леглото на Елеазар, където той беше спал преди мен. И може би някакъв отпечатък е бил енергиен или нещо такова, но когато отворих очи, т.е. се върнах, така да се каже, в този свят, чак се изненадах, защото в онова няма нищо. Буквално няма пол, няма име, няма време, нищо няма. Нема нищо и всичко е отпечатък. Можеш да отпечатиш нещо. И аз живея в къде мой приятел в Берлин, у ателие. А он рисува демони. Цялото ателие черни демони. Да. Я мантрувам Гайатри мантра и на един диван, обкрили со демони. И цяло време сме у мантрата нон-стоп, непрекъснато. И после неко време, интересно изживяваме само той мой приятел. Ми се обажда от Берлин. После неко време, вика, слушай, какво си направил там? Вика, на онaj диван. Он легнал да спи на дивана и кога почела Гайатри мантра цяла нощ, он не знае какво е. Вика некој, вика, вика се уплашиш. А со всички тия демони. Редица впечатляващи условия и изпити си имал. Искам да споделиш дали понякога тежките трудности и изпитите всъщност не са скрито посвещение от Бога. Да. Честито. Какво? Честито? Да, честито. Честитки. Посвещение от свише. Те подготвят за саняси. Трябва да се готово. Нищо. Отиваш оттатък. Нема ни семейство. Не си никой. Напредваш. Що повеќе напредваш, по-добре. Затоа што крај линија сам си дошол, само си отиваш. И она која е истина ти е во срцето. Не е навънка од тебе. So what? Секој човек, автентичен, истината му е срцето. Нека да умре какво ще, важно, кај е истината, таму е мирот, спокойствието. Ке се успокои. Срцето треба да се успокои. Да спре да... Што емоционално задвижила енергията яко и се бута. Ама ке се успокои, зашто полека, ке си касне, ке му стане спокойно, да. Ама не е лошо. Треба, тоа е една врста
Пречистване. Дори да не си привезал за нищо, в един момент ки виж привезал си за обувките. И ако живея в пустинята там на островът, ми се разпадна обувките. А беше много тежко да ходиш бос. Защото 50 градуса това. Ки ти изгораш стъпалата, не може. И викам сега без обувки какво го правим. Тия направо не можеш да ги носиш, виж. Едни стари. Ама там в пустинята имаше при най-суровите условия и при силния вятър имаше разцъфнали такива красиви цветя. Буквално в нищото и в най-суровото. Когато ги видиш както си те, какво присъствие. Цялата работа в пустинята е дека е много чисто. Та чистота. Той, който го живее в пустинята, вижте дека е много чисто место. Абсолютно чисто. И преко нощта отива в некојаш се разхожда в така. Сам много интересно. Пустинята е много, по-дълбоко го наблезеш в пустинята е много интересно. Се навлизаш в една тишина, се по-дълбока тишина. В това време не съм медитирал, ама па се усеща тази тишина. Дори да има вятър, дори да външно има вятъра, пак тази тишина се усеща. Едно от нещата, които ми направи на мен впечатление в тази пустиня е, че в един момент слънцето започва да те приспива. И се спомних стихове от Новия Завет, където Христос, който е слънцето, нашето духовно слънце, все като е с учениците им казва, например в подножието на Елеонската планина: изчакайте ме тук, ще се върна след малко. Той се връща, те заспали. Качват се в лодката, слънцето е с тях в лодката, те пак заспиват. Има някаква странна мистика в това, че слънцето приспива. Слънцето и приспива. И приспива, да. И събужда. Между другото, не само приспива. Прави много неща това. Слънце целият живот на земята, без него тежко ке оцелеем. И плюс е много силен символ, не толкова години слънцето го чекаме сега сутрин. Това сега ще кажа за обувките. Има повече на изгрев слънце да идам на едно место, на плажата, и отивам една сутрин, веќе нямам обувки. И гледаме две сабо, чисто нови, стоят на друга плажа, сами ме чакаят. Две какво? Сабо, ние обувки дървени. Ага. Чисто нови. Покрай морето. Като видение или физически? Не физически. Не е видение. Ти си ги създал, ти си ги проектирал, значи. И материализирал си ги, както Сай Баба. Може да се каже, да. Вижте, дали аз съм го направил и някой друг, сега няма да коментираме. Кой съм аз, нали? Къде е пак на той тежък въпрос. Кой е Сай Баба, кой съм аз, кой си ти, нали? Много тежък въпрос. И го избягваме. Защото ако почнем така да се питаме, става страшно да решиш. Ама то е много красиво да са точно такива дървени обувки. Дървени, чисто нови. Само, много красиви. Просто не мога да повярвам. Чисто нови за новия ти път. Да. Много бяха добри. Видите, ние съвсем друг менталитет имаме. Ние живеем в една пещера там, в пустинята. Също двама приятели от Скопия. Уникална пещера. С едно хотел, с тераса, поглед на морето. Само си пустина, както си скорпиони, змии. Трябва да внимаваш. И ние седиме 2-3 седмици живеехме в тази пещера и дойде един американец и вика, тук да си ставите това, тук да си направи това, тук. Я му викам, ти американец да не си? Вика, да. Викам, ще гледа.
Викам, ние сме тук 3 седмици, не ще си тебе нещо. Ти дойде за 1 минут и готово, ги нямаш същите работи. Има хора, които искат да контролират. Никой не се сети, имаше един мъртъв скорпион, го изхвърли пред да влезем в пещерата. Иначе нищо, абсолютно нищо не сме пипнали. Како що си беше, така живеем у нея. И нямаме желание, кай никого. Естествено некако, никой не се сетил да почне да реди каменя или нещо да прави. Ни това няма, нищо, просто всички сме си така. И аз свирам на флейта, да им свирам. Много беше готино акустично. Доволството на простотата. Да. И много, много красиво, zato što все нищо тъмно не може да се мъкне, всичко може да усетиш около тебе, пустинята. Ами то това загатваш, че всъщност тъмното се вмъква там, където има желания, където има желание ти да се намесиш. Да. Не, желанието е естествено, обаче тъмното го изкушава дори монаха. Дори един православен монах разказва, когато живее в пустинята, в една пещера, е Свети Антоний близко. Имал обичай всеки след обед, вечер, да се моли от тази пещера на Свети Антоний Велики. И да после се връща в неговата пещера. Вижда през нощта, низ пустинята. И една вечер му се появява нещо като мечка, черно. Иде нека него и он не се сетил да се помоли. И го бутнал, паднал в нека пропаст и си счупил крака, много тежко паднал. И вика, моментът, цяло време се молам. Вика, обаче моментът, когато се появи това черното, вика, забрави да се молам. Толкова му повлияло. Това понекогаш може да има такива изпитания, когато човек така от тия монаси в пустинята, нали? Они стремат силно, Свети Антоний, он какви тежки изпитания минал. Уникален, да, Свети Антоний. Когато твоите ученици минават изпитания, ти знаеш, че те се приближават към Бога и не им ги отнемаш, нали? Не. Има ли ученици, които да искат да им отнемеш изпитанията? Не. Не знам дека са изпитания, какво да искат. Не знам дека е изпитание. Видиш, докато не разбереш дека нещо е изпитание, не можеш да ни го минеш. Ако го видиш като изпитание, тогава можеш да го минеш. Ама ако не го виждаш като изпитание, не? А дълг ли е на учителя да сгъстява изпитанията на своите любими ученици? Не. Учителя също зависи от стилата, ама, например, Колошо нищо не прави. Не? Казва нищо не правим. Ама когато не прави нищо, то може да много силно влияние да има. Защото тогаш Божеството работи директно не с него. Когато не прави нищо. Просто пуска всичко да се случва. Не се намесва учителът. Он не се намесва в Божията воля, не се намесва в тия работи. Той е мъдрец, он знае Божията воля, какво трябва да мине, кой какво трябва да мине. И не се намесва от това. Кай що може да се намеси, ако трябва, и зависи от кармата. Има някои моменти, кай що може да се намеси. Но то се финеси някакви сега. В някои моменти да има. Може да се намеси. Някои моменти. Абсурдно е да се намесваш. Просто седиш тихо, не правиш нищо. Пролетта идва. Тревата си расте само себе. Една тишина, едно спокойствие, кое царува в сърцето на учителът, не трябва да бъде нарушено. Ако он го изгуби спокойствие, учениците пропадат.
Они нямат още, а той ще им помага да спокойно да го... Нали? Ама учениците несъзнателно го атакуват учителя си. Да. Но дълбоко в себе си учителя винаги е в центъра. Въпросът е дали може да се свие подобно на това, което казах за любовта, да се свие, да се пребере към центъра и да им остави, т.е. да е като нещо, като огледало за учениците си. И те вместо да получат дълбините, да получат нещо повърхностно само. Не огледало за учениците неизбежно учителът, защото ако не е огледало, няма да се припознат. Кой си пред него трябва да спогнеш по него какво огледало. Защото он е твоето огледало. Това, кое си ти в същина. Он не е някой друг. Не е различно от тебе в същина. Сте едно со него, кој знае от кога. Сигурно. Да, абсолютно. Това съм го изживел 100%. И кога сме едно, кој знае от кога, от цяла вечност сме били едно, тая светлина. Со баба, сигурно, не? И това ми голема радост. Това доверие е градено много дълго. Много. Ми сега просто некаква връзка много дълбока. И ми даде да знае кога бе в Нью-Йорк еднъж. Баба има тако пепел осай баба вибути, що го материализира. И има такава визия. И аз се ядам от той пепел и горе влиза в стаята. И ме гледа како ядам пепел, викам, ей, сега, тук ето го сречи, мой ядам пепел, сай баба, Kao две религии, две различни. Не? И обаче горе дойде до мене и ме прегърна. Буквално. Също се едно аз в същия тема прибути, пото усещам дека отивам у някаква дупка. И викам, това вземе бути. И горе влезе и ме прегърна и в един момент разбрах, не знам дали е Сай Баба или Гуру, кой ме прегръща. Пак единството. Пак единство, да. Не знам дали Баба или Гуру ме прегръща в същина. На мен това ми се е случило с Елиазар Хараш. Не знам дали е учителя или Елиазар Хараш. Единство. Да. Еми, това е како Елизар прожекция на учителя. Аз съм го виждал. Първият път, когато го бях на лекция къй него. В София, 2000 година, мисля дека. Ученик на сречен мой бях. И гледам човека, все едно, некой пророк, говори, читаше от учителя изречение, все едно, kao учителя, не знам, некой древен пророк. Така го видел. И после му дадох един диск, после кога завърши лекцията и си говорим с него. И той пече, не? Ама от пече до учителя, не? Огромна промена. Защото всъщност учителя казва, всъщност, ти трябва да научиш да се свиваш и да се разширяваш. Кога да се свиеш и кога да се разшириш. Красота. Защото това е учителя, да. Кога да се свиеш, кога да се разшириш. И некогаш трябва да се разшири, защото когато си в това свито съзнание, може лесно да те натиснат още повече, разбираш. И затова трябва да се разшириш, за да кажеш, слушай, аз съм тук в същина. Когато веднъж говорихме за уязвимостта и неуязвимостта, всъщност онова велико разширение, то води до неуязвимост, защото ако си се свил, ти си по-уязвим. Точно така. Ти ставаш мишена. Точно така. Zato što pazi, когато се свиеш, ти ставаш отделен. Да. И тогаш си веќе некој определен. И тоа може да те смачка, разбираш. Обаче, кога
Зато Милена казва, никой не знае кой съм. Никой не може да ме открие, никой не може да ме нарани и никой не може да ме затрие. О, любими, ти ме издигна неопетнен от мен самия. Стрелите на съдбата се сипат върху вехта кукла от парцали. Това не съм аз. Ти не си то, що хората го гледат. Ти не е Симеона, защото ти мислиш за себе си. Ти си той, кой е тих, кой отвъд всички тези неща и само ги гледа. И е свободен. И гледа цялата това игра. Тук, което се случва, цялата този филм Лила, божествена игра, свещена игра. Не, много красива. Красота, прекрасна игра. Усъщина прекрасна. Колко и да изгледа, нали, хората, които гледат са профани очи, и така, той свет е грозен. Усъщина крие една огромна красота, божествена в себе. Той свет. Защото той е он. Той самият възлюбен на същия, целият той свет е он. Ние живеем в него. Не. А то е най-разширения, най-всеприсъстващия. Няма друг към него. Не може да се сравни с никой. Защото той не е сравнимия. Защото няма втор. И зато не може да се сравни с никой. Не може да каже, ой, Бог е по-голем от овой Бог. Няма такова нещо. Он е несравним. Когато ти споделих и с слушателите, зрителите за този бял гълъб преди няколко седмици, всъщност аз бях на едно било на планина и гледах отсреща една друга планина. И на тая друга планина имаше много високи върхове, всички чисто бели, заснежени, но нито един връх не бе по-висок от друг връх. Всички бяха равно високи и величествени. Така и с учителите, нали? Учителите, дори да се с различна височина, пак са едно. Дори да върховете не са същата височина, пак са едно. Добре, аз си мислех тези заснежени върхове какво означават? Дали са суровата истина, която е на върха? Дали са онази недостъпност, която е само за малцина? И това е тайната на самото съществуване. Тайната на самото съществуване е скрита по тишина. Скрита в това, което не може да бъде казано, а се случва през цялото време. У вечността. Хора се раждат, умират, падат с него. Дивите гъски нямат намерение да ги хвърлят своите отражения върху повърхността на езерото. То няма намерение да ги отразява. Но, все пак, въпреки това се случва съвършенството. Ако слънцето и каже на земята, колко ми дължиш, не и каже това. Само свети. Не хапиш. Идеята е от това безсебично даване. От тази тайна тишина. В нея изчезват мислите, изчезва умът. Кой ги влезе в нея. Няма нищо. Тихо е всичко. Гъските си летят, езерото е спокойно. Нищо не се случва. Нищо специално. Съвсем обикновен живот. Той съвсем обикновен живот е цялата тайна на съществуването. Човек диши, обикновен живот. Дишиш. А измисли той обикновен дъх. Колко е необикновен. Какво съдържи военен дъх?
Замисли. Най-обикновеното е най-необикновено. Да. То е супер обикновено, кажеш какво дишаш. Не? Ама ако не дишаш ти, какво? Маш кой да у Скопие да тека къде дървишите. И после един циган ме пита. Вика, ти коя секта си? Викам, аз съм, викам, от най-големата секта. О, викам, коя е тази секта? Вика, толкова голема. Викам, ти си, викам, от моята секта също. Ма как може така? Викам, слушай, аз съм от сектата на дичащите. От тази секта. От тази секта няма инсекта. Аз съм от сектата на дишащите. Всички, които дишат, ние сме едно, заедно. С това, що дишаме, имаме единство. Пак единството. Единство в дишането. Единство в ритъмът на дишането. И всъщност какво диши през нас? Защото ние, когато дойдем тук, всъщност ние се включваме в един дъх, който е древен. Веки милиарди години не се знаят кога дишат същества. И ние, продишуваме. Не? Интересно е. Как се родиш? Да? Това е голяма магия. Самото раждане. Голяма тайна. Самият живот е най-голямата тайна. Всеки човек за себе си е една длабока неизследвана мистерия. Всеки един човек е такъв. Ама некой ке погледа навътре, некой не иска да гледа навътре. Все навънка, тънка, все навънка. Гледа sve навънка. Защо тънка е отвътре? Този безкрай, за който често сме говорили, всъщност този безкрай навътре. Защото навън, колкото и да пътуваме, колкото и далеч да стигнем, все има някакви граници. Да. Ама безкрай е навътре. Да. Безкрай не е вътре и не е вън. Така. Безкрай е отвъд вътре. Он не е ни вътре, не е ни вън. Безкрай е отвъд вътре, защо вътре, кой ке кажем, нашето вътре са нашите външни спомени от живота. И ние сме пълни с тези спомени в нашето вътре. Обаче, за да изживеем безкрая, ние трябва да отиваме отвъд спомените, отвъд идеята. Значи трябва да отвъд вътре, трябва да излезем отвъд вътре. И то ще живеем необятността. Не? Защото вътре пак сме ограничени. Не? Аз имах предвид за оная сърцевина, където вътре в тази сърцевина на душата има, така бих го казал, тайна вратичка, иглени уши, за които Христос говори, през които като са мини е изхода и от това вътре, за което ти говориш. То не може без да има такова нещо. Нормално това да има създание. Създанието са тия иглени уши. Ти трябва да имаш да осъзнаваш. Ако не осъзнаваш, не можеш да отидеш отвъд вътре, защото вътрешното те хипнотизира. Твоите собствени мисли, твоите собствени идеи, концепти, ти си идентифициран с тях, само се меташ от един друг. Умът работи бамбара. То не е много спокойно пространство за живот на хората, kako живеят. Такво дълбоко вътрешно неспокойствие. Всъщност, от кой имаме наистина нужда, реално е дълбоко спокойствие и дълбока светлина, която идва от това спокойствие, извира от него. Тази светлина. Светлината извира от спокойствието и умът лекува. Обаче първо е спокойствието, за да можеш да приемеш тази светлина, за да може операцията да бъде успешна. Първо трябва спокойствието
и после идва светлината, за да лекува. И зато в спокойствието се разширяваме, се отваряме. Когато сме неспокойни, сме затворени и малки. А когато сме спокойни, почваме да се разширяваме и когато се разширим, тогава светлината може да влезе и може да лекува, да не осветли отвътре, да не озари тази светлина. Това е Божията светлина, коя е истинският лек за болни същества. Лекарството е в Божията светлина. Она лекува. Она го лекува сърцето. Сърцето е натежно, може да е ограничено, болезнени спомени. И тази светлина, она го чисти, го лекува. Това е Божията светлина. Она не лекува вътрешно. За да можем да изживем това отвъд, beyond. За да не сме вкопчани от тия филми, които ги върти отвътре ушки. Тази светлина пристига и пречиства. Го чисти сърцето, светлината. Да, абсолютно. И когато дойде светлината, когато изживеме светлината в сърцето, това е супер, това е пречистване на сърцето. Много важно. Сърцето трябва да бъде чисто. За да можем да бъдем у светлина. Защото ако не е чисто сърцето, ние не сме чисти. Да, затова учителя казва сърце чисто като кристал, което да отрази тая и да я преумножи тая Божия светлина. Точно така. Точно така. Това сърце трябва да бъде диамант. Чисто, светло, необятно. Неизменно. Неизменно. Неизменно, да. Вика, Мевляна казва, докато твоето сърце не стане кълъп за сечие сърце, ти нищо освен различия няма да виждаш. Винаги виждаме различията заради нашата ограниченост в сърцата. Нашите сърца са ограничени. А кое сърце може да бъде кълъп за сечие сърце? Цялото човечество живее в него. Какво е сърцето? Божествено. Там веќе нема индивидуалност. Зато може да бъде кълъп за сечие сърце. И то в една такава висша реалност, слънцето става сърце, земята става сърце. Да. И те почват в един ритъм, съвсем друго става. Да. Без орбити, а в единство. Много ти благодаря за всички тези споделени слова за пореден път. Толкова силни акценти през годините до сега във всичките ни разговори. Толкова безценна храна, безценен хляб за душата и безценна жива вода за жадните души. Благодаря. Безкрайна благодарност, наистина. Искаш ли в началото да зачетеш нещо от тази книжка на произволен принцип ли? На произволен принцип ли? Да, не знам какво ќе биде. Добре. Ти си светлината на моето сърце и удобството на моята душа. Ти също си и неудобството. Продължаваш да питаш, виждал ли си приятеля? Кога знаеш добре, че приятеля не може да бъде видян? Яха заради Мевляна. Благодаря. Благодаря безкрайно.